Ами добре. И като сетнем тук, еми горе долу това може би ще е новото студио, а? Какво ще кажеш? Как е да го гледаш? Ми да. Добре изглеждаш. Лаптоп няма, само и телевизор. Къде съм телевизор? Аз ще го държа. Служебен на моем. Червено е, бе, дули, бе. Червено е. Не за това стоя. Много е хубав служебния абонамент. Не, аз съм служебен абонамент, но трябваше да имам и такова инвалид отдолу. Ти добре ли си там? Аз съм пушка. А, така, супер. Имам си слънче. Мисля, че това е един добър вариант, който предлагам аз за студио. Красиво е. Да има цветове около тебе. Да се връщаме ли? Гай, сетнахме, вземем да пробваме да направим на предаване. Че не сме преди да даваме пушка. Добре, ако ще мога да изляза и да вляза пак. Да вземем да го стартираме, вие как се правиш, помниш? Готов ли си? Не. Що? По-готов не съм бил. А, готов си? А, не, бе. Аз почвам се пътя човек, може би не съм готов. Те ли да не го спрем направо, повече не направим? Аз си хвам. Сега ли? Ама сме направили сета дея. Връщам се само, защото сме го направили. Не, не взем да снимаме, направим пък остане един. Те ще пиш в коментарите, дали им харесва или не. Дали не сме забравили? Ма ти иначе има партията, човек. Ние с тия партията, какво ще правим, трябва да им кажем за партията. Дойдат, примерно, ако дойдат на партията и пишат коментарите, примерно ще продължим преданието, ако не го те бавам, ако го правим. Добре. Мен без това около... Мисля ми е по-яко вкъщи си лежи, брат. Знаеш как си лежи. Нищо не правя. Добре. Не. Аз само се съгласявам с те. Съгласяваш? А, кажи ми нещо. Надъха има малко, да видиш след колко. Кажи ми, аре, въртле, не се отказвай, въртле. Давай да го направим, бе. Сега е момента, бе. Защо се отказваме, като ние си имаме хора, за които трябва да го правим? Аре, бе, не се отказвай сега, човек. С теб съм, до теб съм дори. Аре, аре, бе, тук няма е така, кажи. А, да. Деква? Да го направим. Живнете малко, стига така. И двамата живнете малко. Ние сме почнали. Ама и го играете ли? Да. Ама той умрял. Ми той умрял, ма. Ми да. Ма така ли трябва? Аз играх. Ти си, че му казваш наистина да живне малко. Не. Не играем. О, живнах, брат. Да ти кажа ли защо? Служда, жената ти каза. Жената ти каза, че живаш всичко. Аре, пина малко фенци. Аре, аз ще го стартирам. Готов ли си? Дай му началото. Айде. Здравейте, YouTube! Ние сме Дули и Мати, музикалния реактор на YouTube. Yes, бе! Ние се завърнахме. Най-якото е, че не просто се завърнахме, а се завърнахме и в клубове. Все по-често можем да се срещаме. Точно. Къде? Кажи. Аз искам да обърна малко внимание на якия сет, който се претекваме. Да, обърни внимание на якия сет. Искам да обърна внимание, защото... Между другото, прекъсвам. Видях го там. Стивам прекъсвам. Не, прекъсвам. Добре, дай, кажи. Тук има една много хубава табела. Служебен абонамент. Mm-hmm. Ако искате и вие да имате служебен абонамент в нашия прекрасен квартал. Да, между другото. Може какво? Да натиснете бутона Join и да станете мембъри. Това е сета. Мисля, че има кефи, ако вас ви кефи, не знам, теб кефи ли? Мено ма кефи. Добре, искам да пишете отдолу в коментарите да или не, кефи ли ви новия сет или не, защото имаме още един вариант за сет, но ще ви го покажем по-нататък. Много ни пишете, викате какво става, що няма реакции, що няма партита. Еми, сега вече е време за парти, мати, казвайки за партита. 17-ти съм в карусел. Ча, в карусел, човек, то далеч. На 18-ти сме СРДМК в Морганс бар. София. Точно така, да. На 18 сме в СРДМК и Мати в Морганс бар София. Идвайте, елата да се видим там. А, на 24-ти? Искаш да направим едно много специално парти, обаче само за кварталците, брат. Повече като правиме, като си правиме, при колко време бях казал, че искам да направим банкетите, които ги правим на стрим в YouTube. Искам вече да ги направим на живо и между другото имам място. Знаеш кое е мястото? Не. Марая София, брато. Но макеф е нещо, защото има телевизорче. Много готино направена е така цак за пулта. Корабчето ли? Да, бе, той като корабчето, колко се едно, ти ще бъдеш отпред тоя КСК боцмана, примерно, аз ще бъда отпред тоя КСК помощник боцмана, примерно. Боцмане, нека ми е се! И заставам аз пред с камерка, ти я пускам,
И си идват само, и си идват наши хора, пък то ще има и някакви други хора, които гледат като уди принципно, ама си идват и други. Така че, аре, правиме банкет на 20 и кой? И четвърти. 24 февруари лета. Да, сме в Марая. Така. На следващия ден сме в модобар Сандански. На следващия ден пък заминаваме за Сандански, смятате. Направо Сандански. И там сме. И между другото, и за Петрич са тия подари, и за Благоевград, че отидват хора в Сандански, като ходим в модобар, си идват хора от всеки, наши хора. Така че и там си направим. Между другото, за тия партите искам да си приготвите любимата парти песен, защото знаете какво става там. Няма да окаме на тия тук, които дойдат, ще разберат там между другото. Тия, които дойдоха преди път, много се изкефиха на това. И тия, които ще дойдат и в Мара, и в Молдобар, ще видят. Значи няма да ви казваме какво ще правим. Тоест, единственият начин да разберете какво ще правим е да дойдете. Да, а март месец. И после да кажете на другите. А март месец за Бургас да им казваме ли или още рано? Да, да им казваме сега, после другия епизод. Дай ми на какво ще реагираме сега. Топа на купония отгоре. Тежък фьючеринг. Тежък фьючеринг, какво е това? Вики, Еспаньола Бейбе, Тони Стораро, Ники Емрах. Велико. Да реагираме или имаме... не? Не. След това имаме Вирго и Молец, Аз и ти. Брат, не съм я слушал още тази песен. Минали са 10 дена от как се е пуснали. Викам сега, ще се съберем да реагираме и да я слушаме. Правим ли? Вирго и Молец, няма какво да питам. Аз съм за PG Drink и Fire. Аз съм за Вирго и Молец. Сега, ай, после. Аз съм за Изи и Тора. Не, ай, камък, ножица, хартия или резитора ли? Камък, ножица, хартия. Ай, камък, ножица, хартия. Раз, два, три. А бяло тук е, това няма, не може. Не, ще ти дам другия. Ай, камък, ножица, хартия. Раз, два, три. Ай сега. Значи оставаме на Вирго и Молец. Вирго и Молец, брат. Вирго и Молец. Дай сега видим Вирго и Молец какво правят, брат. Точно от толкова много време. Да, видим долу какво се случва. Вирго и Молец вече имат партията заедно. Нямат партията заедно. Как нямат? Нямат. Видях някакво, че са ходили в София Джем там на това, как се казва това? Пиротска 5. Пиротска 5, добре. Там имаха някакво парти заедно, значи ход заедно по партията или просто организират нови партията? Какво? Вече няма да има партията на Вирго, Търф и Соскиц Генг. Що? В началото на годината обявиха, че от тук нататък единственото, което ще правят, са концерти. Браво, бе. А това е много яко, бе. Да. Концерти демек в ЕСКЕ. Само единствено концерти, сам не знам дали ще са в големи зали или в малки зали. Да. Но е факт, че билета за Пиротска 5 беше, колко ти бях казал? 70 лева билет. 70 лева билет? Да. Браво, так. Но стрес фест, това е... Но стрес фест, добре ми звучи. Да, това е. Но стрес фест. Аз си купя много стрес фест. Всъщност, това е на Стреско. Може да това е моят стрес. Техният режисьор. Стреско. Той си го организира. Това е много готино човек. Цялата им организация. Браво на тях. Аз това смисля, че само това видях една визия, че се почне да правят партията заедно и си викам, значи трябва песен да има и его е песен. Да, да чуем тази песен сега. Това първо дава свалим надолу. Продукция СКГ, Молец и Раска студио. Режисьор. Крис Захарев и Стреско. Да. Значи имаш колаборация не само между СКГ и между режисьорите, които по принцип им правят видеята. У, яко. Найс. Значи директно да. Мале, чакай. Сгубили са Волтрон. Ready to form Voltron! Какво стана долу, я? Broken Siemens и Пламенков, продуцент Мария Цветков. Асистент-продуцент Стас Шип и Дидосал, Едит Дани Колев, колорист Broken Siemens. Браво. Па, човек, много, много сериозен екип. Само искам да погледнеш. Кво? Специални благодарности за и последния да затвори вратата. А, тия хора всичките отдолу ли? Да, бе, човек. Еми, яко, браво, уважение. Давай сега да видим какво става с песента, защото нямам търпение, искам най-накрая чуя. Една песен, бе, човек, бас, я не съм слушал песни сигурно от 2 месеца, може би от 3 месеца вече. Кой ден е риска? Разхождай го от време на време. Ще хова някъде, ще хова, ще излизам. Ма само го... Не, само го пускаш така... Аз се разхождам. Да припикая като излезе и да се прибира. Разхождам букука. Така, пускам! Пускай! Пускам! Искаш да кажеш, че ти си един и си чехър. Излизаш само единствено до магазина. Айде, тихо. И за букука. Не съм никакъв чехъл. Аз съм цял... Пантов. Мом, викаш джапанка. Дай, пускам. Пускай. Пускам. Айде, тръгнахме. Айде, стига ли ти. Чакай, бе, какво очакваме от това? Нищо. Аз мога ти какво очаквам от клип, заради Крис Захариев. Добре, окей, какво очаквам? Малко кинеджийска работа, както беше в 7 дни, в Еуфория. Значи има някакъв камион. Пърчето с Нила Робърт. Нека влак, примерно. А? Такова ли? Да, тир, бус. Що не?
Тирвис. Селскостопанска машина. Да. Що? Тип трактор. Да, може. Да. Шин. Трябва да има тичане задължително. Да, и ходене, движение, движение. Много. Каране на кола, кадър отвътре в колата. Да, да. Сигурно, да. Ми, това заради стреско там трябва да има сенки, хубаво, да прескачат той, хора. Това си очакване, това си, да. Не, това си не хубави очакване. Така, да, говорим за музиката. Какво очакваме от музиката? Текста, да е шарен клипа. Текста според мен, да, минеме вече на някакво друго. Текста приема вече. Очаквам да е написан. Аз ти е глупости, човек. Пускам го. Каквото стане, нямаме никакви очаквания. Дай ви в новата песен на Вирго и Молец. Какво? Исках да проверя какъв е цвета на всичко. Сега това е червено, лилаво и има потник отгоре. Само да може да се знае красотата, дето ме носиш, дето ме даваш, дето ме води, дето ме вади от места, не подобаваш, ти храниш ти моите рани. Сама ли? Нека бъда твоя подслон, беби, сама си. Нека Бог е нашия дом, нека жена си ми моменти прекрасни. Още влага държи това, дето казваме аз и ти. И виждам това, ме гледаш, плако със сълзи на очи. Мислиш тиха носталгия, вън вали. Това дето го имаш, ти харде бали, въба. И пак в тебе майче ще ме посети. Купеле, това много фаща такова още от самото начало, бе. Той и историка започва вече, леко стата. Мене ми дойде малко много текста. Как много, бе? Много ми дойде, кефи ме как върви, да. Но наистина много ми дойде. Това е много, много странно за много, бавно парче. Много странно, че го чух много бързо този път. Да е. Само беде котрана, а под беле гълдо емоционална драма. Няма нищо, няма, има само промяна. А това е всичко, ама стига е всичко трудността. Затворя ли очи, пак си ти. Отворя ли си ги, пак не виждам. Друго ми не знам дали искам да питам. Дали истински е този ми съм. Дъха си в тъпчи. Таланта си в мен нещо биша. Сърцето ми с тебе посира. Избира. И бъде но не бе. Видя ли какво прехвърляне, ме, брат? Изпял го той, като изпял и влиза направо него. Това беше много яко. Какво? Това беше много силно. Нали? Какво пере тя? Аз се чуда дали не фаща наистина някаква тежка така вълна на... На какво? На трапа R&B. Сигурно? Муците. Така ли трябва? Така ли се нарича това? Еми, аз така го приемам. Еми, като R&B трап. Да. Защото Вирго ясно е, че си е в трапа. Mm-hmm. Но той не е само в трапа. Виж последните парчета. Да. Виж, че последните парчета са доста по лирични, така да ги нарекам. Да. Ма това е много на мисля. Пак те са си лирици, то те си го доказаха. Ма давай. Дай да го дочуем. Таланта си в мен е що диша. Сърцето ми с тебе посира. Изпира. И бъде, но не пе. Търси ме, но и съща. Ти ми кажи къде. Като трудно се върви, при сълзи започвам да тичам. Накъде, накъдето очите видят, накъдето слънцето изгрява с сладкия припев, накъдето всяка болка избирам да бъде смисъл. Накъде, накъде, гади листи се и на мене ми се гади. Едната причина сигурно е, че сме арогантно млади. Другата е просто, че се тъпчем с стимуланци. Да не го помним това, като станем дедовци и баби. Накъде, накъдето настрани остава всички само ти. Накъдето си цялата болка оставаш само ти. Опа ли, как така, аз още не мога да го схвана това с речитативите, как въобще му фащат тайминг, брат. Аз... Ма погледни колко е въздействащо, брат. Виж колко е въздействащо това, като го направи. Това е като в 7 дни, където там искам да вкуся, дед го правиш с последния въздух. А тук е много яко, бе, човек, това как... Готиното е, че са актьори и двамата и знаят кога и къде да натиснат, когато има... Това беше много силно, брат. Нужда да го доставят както трябва. Това беше много добре, много добре доставено. Да, нататък. Ще ти дам всичко, довери ми се. Давам всяка частица, ранили са те. С моите сълзи ще почистя всяка рана. Може би ще ти пинеш, ще престана. Ти зъби стиска и това е повече няма. Да
позволя повече няма. И аз и ти да, и да си да. Аз за тук се едно чувам три различни парчета на един и същи бит. Това си мисля, брат, как имат едно, и в трите куплета имат едно начало, в което си разказват историята и във второто го разпяват и става още по-ясно за какво говорят. Мисля, и трите истории бяха, хем едно и също, в любовта се случва едно и също. Нали, имаме си начало, нали, хубавия фол, после имаме някакви разправи, после имаме нагаждане, нали, как да се продължи напред. Общо взето, за момента това чувам аз. И как, нали, всъщност не могат един без друг, реално. И как трябва да се случат нещата. Абе, урок. Много хубаво. Дай. Отгоре се шепна, ще викам. Се шепна, ще викам, с тебе ще стигна. Пак с тебе ще стигна. И давам ти сила, що нямаш, давам ти сила. Затворя ли, пак си ти. Респект, брат. Често казвам, това е филм. Това беше филм. Респект, честно. Еми... За клипа, песента и всичко, аз не знам какво, как се гласува на това нещо даже. Крис и предния път... Въобще с всичките им клипове, човек, то прави бах ти станите работи. То се едно дезна, то се едно вече е такова. Те са разбрали всъщност какво ще снима и после са написали текста по него се едно, разбираш, и което реално са прави наобратно, нали? Толкова добре направено, че... Аз съм в момента не мога нищо, наистина. Нали? Да. Много ми хареса. Това ми разтопча сърцето, брат. Аз бях надъхан нещо да скачам тук да викам, да крещам, ами... Ма си ме докоснаха всичките неща, брат. И това дете ти казах за текста, аз се безвиках в началото, ами... Какво очакваме това, но аз наистина очаквах хубав смислен текст от тия печаги и тримата. И беше хубав, наистина. И много добре ми повлия на мен. Тримата, всеки си влезе с неговото. Да. Хубавото е, че колкото са различни през цялото време, т.е. колкото и гласовете да са им различни, звучат като един изпълнител от началото до края. Много яко. Цялото преливане е много яко. Супер. Давай да гласуваме направо. Музика, текст. Музика и текст. Правим ли го? Едно, две, три. Бум! Oh, така се прави, така се правиш и това. Няма да видя дали ще правиш нещо лично. Така, какво друго? Музика и текст казахме. Друго какво беше? Клип! Клип. Едно, две, три. Бум! Добре, много добре, наистина се справи пичо. Ти имаш. Поне в първото предаване да дам един палец на дело. Няма можеш на това баш, брат, не знам за какво може да спаниш. За цялостен продукт, брат. Цялостен продукт ще трябва. Цялостен продукт на две отделни кюрюта. Аз мога да ти кажа какво ми направи впечатление. Какво? Нямаше една реклама. Нямаше? Нямаше една реклама на едно нещо. Нямаше едно продуктово позициониране, както казват от телевизията. Да. Което означава, че цялото видео са си го направили те на мускули. Това са страшно много локации, това са страшно много снимане, страшно много места, всичко е движение, история. Имаш ходен, имаш в кола, имаш отдва, имаш... Това си филми това, брат, това си само... Колело, кола, влак, два хеликоптера, един танк, два БТР-а и една ръчна количка. Биеме му лайката и... Биеме му лайката, да. И продължаваме нататък и чакаме следващите неща от печагите. А вие, печаги, ако искате да разберете къде може да се видиме, да, е това ми е най-важното, разбираш. Това ми е най-важното. Искам да се видиме. Мога да отидете в началото на клипа, където изброявам всичките дати или... Да. Магията на монтажа, ето появиха се, прекрасно. Ако желаете да ставате част от квартала, какво натиснете, бутона subscribe с камбанката, ако искате служебен абонамент за нашия канал, какво? Мога да натиснете бутона join. Чакаме всички тия места да се напиеме и си изкараме хубаво, защото аз не съм пил 3 месеца и съм бил на диета 2 месеца и половина вече. Колко за колко? Превеличих.
един месец. Но няма никакво значение, не съм пил толкова, затова супер роби се пискам да си изкараме хубаво, така че елате на тия места, където можете, за да се виеме, си изкараме хубаво, си попикаваме малко и да си изкараме хубаво. Колко пъти ще го кажа това, си изкарам хубаво, аз сега много сега съм си изкарал хубаво. Ще ям бой, като... като се прибера, с това ще спра сега. А тъй като ние нямаме никаква идея как да си кръстиме новия онлайн парти, хепанинг, затова ще оставаме вие да го решите. Да. Измислете яко заглавие за нашия YouTube стрим. Пишете в коментарите също и идея за... Ние ще поне сме пекалено търти вече, ако не може да си измислим нищо. Напишете ни идея за партите на Дули и Мати. Аз ще го изчакам. Какво казах, бе? Кажи го сега каквото... Име за парти. Име за парти, да, име за парти. Да, измислете ни име за парти. Аз не казах ли това? Идея за парти. Идея имам. Аз идея имам. Има, трябва ми име. Идеите са много добри. Викам, има две различни партита. Едното е, на което ще участвате и вие, нашите приятели, в YouTube мога да гледате на живо това. То ще бъде някакъв стрим, където ще си има и хора, които пък искат да ни видят на живо. И другото си е просто партия на Дули и Мати. Значи искам две имена. Искам парти за стрима в YouTube и парти, което няма па да бъде в YouTube. Е, това. Казах ли го сега? Казах. Това беше. И остава да каме само едно, защото нямам търпение и това го кажа. Едно, две. Между другото исках преди това. Исках да ти кажа, знаеш кое е най... Се надъхах вече човек. Като имаш, като чакаш дете, знаете ли кое е най-трудното нещо? Не е правенето. Това е лесното. Не е и храненето и сменянето на памперси. Също е лесно. Това е да му измислиш име. Верно. Значи най-много спорове се случват по време на измисленето на име. Точно така. Тогава са най-големите проблеми, затова когато имате такива спорове, мисля, че е хубаво да си пуснете нова песен, новата песен на Вирго и на Молец. Аз и ти, и нещата ще се оправят, може би. Така че това е. И искам да го закрием това предаване по нашия си начин, брат. Дай ни го. Айде. Аре, стига, бе, човек, аз ще това съм бегна дъгъл, пристани, бе, готов ли си? Аз ли ти как, че съм бе, човек, от самото начало, почнем едно, ще кажа, спираме, това е по-общо, правим още едно, снимаме още едно, защото след това, защото това ме нерви, давай. Едно, стига, бе, човек, за това! Има ли хора, които са тук, да се забавляват? Не, бе! Дули и Мати, абонирайте се, ако сте се абонирали и ви чакаме в следващото видео или на живо на парти. Айде, виж, най. Дали ме харесва много? Няма представя. Друзи си имаше публика, мачи! Айде! Ду! А? Читах си ти там. Отворя си ги пак на